Ауе. Какво на въобще? Спивай. Ще ми нарушава той. Ало, документи за проверка. Чуваш ли ме? Документи за проверка. Ало, документи за проверка. Ало, проверка. Не, господин Бакук, моля ви са, дайте без проверки. Искате ли да измислим нещо? Абе, знаеш как ще ти измисля сега едно нещо? Като ти напише едно лайкче, искаш ли, бе? Не, господин Бакук, моля ви са, без актови да го приемем. Моля ви са, дайте без актови да го приемем. Абе, ти да ми се подиграваш нещо, бе. Май ще я да ти конфискувам колата. Ще я да ти конфискуваме колата. Не, моля ви са, не дейте конфискува автомобил. Моля ви са, не дейте. Моля ви са, господин. Абе, май ще я конфискуваме тази кола, да. Взема да я конфискувам. Не дейте. Ще я конфискувам. Ей, къде тръгнал значи? Ей, сега ще го хвана това. Няма да ми бега това престъпник, ще го хвана. Да, майко, ченгела, лява да ме фаща. Ей, сега ще фана. Ако стана, бе, като София, бе. Ей, сега вземам пангизата, айде. Ще взема и сега само да си извая белезниците. Айде, фанах ли те, бе? Айде, движ белезниците. Айде, фащай белезниците. Тук не съм те запукала и сега. Ще заканам за твовичето, ще ми дадат премия. На майко, то сма фана. Ми ще фана. Айде, заминаваш от това. Какви ли манкизи ще взема от тая работа? На те па ви дават, а ви цигани ни уважават и не сме чиста душа. Най-доброто. Знаеш каква чиста душа ще даме сега, бе? И сега като стигна толкова ще взема от те, бе. Ви само за пари мислите. Слизай, бе. И сега ще затворя в клетка. Сега ще затворим. Къде отиваш, бе, влизай. Майко. Няма да ми майкаш тук, влизай. Айде, какви павили ще взема. Айде, дойдох да спася моя брат. Брат ми, чуваш ли ма? Ти ли дойде, бе? Съм те виждал в махлата, бе. Излизай от тук, излизай, че докато не съм те запукал. Добре, бе, излизал. Айде, качва са F60-то. Добре, бе, качвам са. Давай, качвай са лукс. Та голяма газавия, батко. Не ми го отиваме да взимаме апартамент набързо, че ако напана ченгилити, лоша работа, че и ти си престъпна униформа. То вярно, бе. Добре, айде, аз ще да вземам апартамент, че и луксозен ще взема на 6-тия етаж, най-доброто. Газави сме с теб, бе, газави сме. Газави сме. Айде, нов апартамент. Отивай да се преобличаш. Окрада. Айде, че мали топ газав си. Топ газав съм. Топ лук съм. Чупу. Топ си.